Благодаря ви за вниманието. Успешен нетворкинг! Добре дошли на национална бизнес среща на будните хора от бизнеса от София, Варна, Пловдив, Русе. Имаме ли гости от други градове? Бургас, Велико Търново, от Лондон имаме гости. Аплодисменти за всички будни хора от бизнеса. А сега ще чуем Георги Христулев, който е Sales Coach, NLP Master практик. От 2009 година е собственик на дигитална агенция WebDirect, съдружник в счетоводна компания QBS, управител на агенция за право и финанси и брокер, собственик на Remax Capital. След успеха на първата му книга "От любов към продажбите", която за 3 години е преведена на италиански, английски и испански език, издава втора "Бизнес без конкуренция". От години провежда авторски тренировъчни програми за повишаване уменията в продажбите под името "Виртуоз в продажбите". Виртуоз в продажбите ниво менталист, удвои продажбите си за 6 месеца и бизнес ускорител. Учил е кинорежисура и за себе си казва, че умее да режисира филмите на успеха в главите на своите клиенти. Житейският му слоган е: "Правя каквото мога, пък да става каквото искам". Благодаря, Светле. Добър ден! Благодаря, добър ден! Благодаря! Здравейте, колеги, дадаха ми невероятна тема: какво продават бизнес собствениците по време на BNI среща. И в рамките на 10 минути аз трябва да обясня нещо, което в действителност във всеки среща, във всеки дневен ред се казва: "Не продавайте в залата". Така че моля за вашето снизхождение, така да се каже, по темата, която предстои да развия. Предприемачите, скъпи приятели, са тези хора, които въртят света. Това са хората, които генерират ресурси, рискуват собствените си ресурси, времето в това да създадат продукти, да създадат услуги, да накарат хората да повярват в тях, а търговците са по-скоро тези хора, които казват на света, на останалата част от света, че той се върти. И когато говорим за продажби, би трябвало да разбираме разликата в видът продажби и начинът, по който те се генерират. Нека да бъдем честни. Колко от вас, идвайки насам, си казаха: "Аз ще отида там, има 170 човека и твърде вероятно е да продавам от своите продукти и услуги и още по време на срещата ще направя продажби"? Някой? 1, 2, 3, бъдете честни, моля ви се. Само толкова ли са? Не смеят? Добре, благодаря, чудесно. Така, а колко от вас, идвайки насам, си казаха: "Ще има приятни хора, с които твърде вероятно е да развием някакви взаимоотношения и тези взаимоотношения ще се превърнат в потенциален бизнес"? Благодаря за това. Това е нагледен малък пример за разликата между малки продажби и големи продажби. Хората, които не разбират продажбите, всъщност имат затруднения в това да дефинират в кой вид продажби са и как в действителност те генерират приходите си. Бизнес собствениците, които са в така наречените малки продажби, дефиницията за малки продажби е: когато продукта, услугата е на стойност, най-общо казано, един джоб пари. По нашите стандарти това обикновено са до около 200-300 лева, могат да бъдат малко в повече, да кажем няколко хиляди лева, но притежателят ми няма никакъв проблем в това да бръкне, да ги извади и да ги даде. Второто условие е взаимоотношенията търговец-клиент да бъдат относително еднократни. Тоест, продавам ти нещо и повече няма да ме видиш в близко бъдеще, близките 1, 2, 3 години и така нататък. И третото условие е да не изисква стратегия на защита на избора пред трети лица. Тоест, с това, което съм си купил, когато се прибера вкъщи, няма да имам проблеми с мъжа, жената, с началника, шефа и така нататък. Хората, които работят в малките продажби, са тези бизнес собственици, които вдигнаха първия път ръката си. Това са хората, които изкарват този вид пари и бизнесът им е насочен към генериране на продажби тук и сега. Бизнес собствениците, търговците, които използват в малките продажби, е нужно да използват техники за натиск, така наречените техники за затваряне на сделката. И ако те ги използват, достигат до 74% ръст в продажбите си. Затова казвам, че моите клиенти увеличават буквално по 2 продажбите си в рамките на 6 до 12 месеца.
Психологическият ефект от това да използвате техники за натиск изглежда горе от така. По-лесно е да се съглася, отколкото да споря, затова ще ти платя. Буквално. Доколкото големите продажби са тези продажби, които сумата на продукта-услугата е висока като цяло или е по-висока от сходни продукти и услуги на пазара. Изисква стратегия на избора пред трети лица, т.е. трябва да съгласувам с някой своето решение и взаимоотношенията търговец-клиент са относително дългосрочни. В този случай ние не продаваме продукти и услуги. В този случай ние продаваме взаимоотношенията. Ако трябва да ги използваме добрата стара метафора за земеделието и за лова, малките продажби са ловджиите. Тези, които отиват да отстрелят клиента, да си вземат стоката и да се приберат за нахранят своето семейство себе си. Земеделците са предприемачите, големите продажби, които всъщност е необходимо да генерираме поредица от ресурси, за това ние да спечелим в дългосрочен план. А нашите визитки картички са нашите семена. Ние сме сеячи. Ние не правим нищо по-различно от това да си бръкнем джобовете със своите семена и да ги хвърлим по масите. Едно семенце ще попадне на сенчест склон, няма да поникне. Друго ще застане под камък. Знаете, прибирате си, оставяте си визитките някъде и така и не се връщате към тях. Трето ще попадне в почва, която е, така да се каже, благородна, но развие се до някъде някакво отношение, но пресъхне. Не се дава сила, не се напоява, не се грижите постоянно и съответно шансът за пораснето намалява. И четвърти, съответно ще попаднат в хубава, благопородна почва, в която всъщност ще възникне едно хубаво, благоприятно растение, от което вие ще можете да берете плодовете. BNI е всъщност тази хубава, благородна почва, в която ние си хвърляме семената, от които се надяваме да пораснат хубавите, качествени семена и растения, от които ние ще берем плодовете. Обожавам земеделието като аналогия и метафора. Влизате ли в градината и казвате на доматите, дайте ми плод и тогава ще ви полея? Правите ли така? Не, нали? На доматиното растение, тези от вас, които си слагат растението, го залагате кога? Януари, февруари, нали така? По студено. Сложите семенцето, завийте го, направите му топличко, то прорасне малко, след това го преместите в по-голяма ковчика, за да има по-голяма коренова система да развие. След това го преместите в почва, завиете го, да не замръзне през студените дни. След това откриете парника и така къмто юни-юли вземете, че откъснете някой плод. Направите си салатка и се радвате. В действителност не можем да очакваме някой да дойде на тренинг за 3 дни и да стане професионалист в продажбите. Но ви моля, извиняйте. На доматиното растение са му нужни 5-6 месеца, за да даде плод, а на един търговец, на екипа, търговският екип, искаме тази седмица, тези дни, тези взаимоотношения да прераснат в качествени хубави продажби. Просто не е възможно. Изисква се техническо време. И така, технически ние не продаваме нищо в BNI. BNI е всъщност почвата, в които ние слагаме своите семена, своите мечти, своите желания. И в оставащите 2 минути искам да ви разкажа за моето семе, което аз посях и много се радвам, че Тамара днес е тук. Защото благодарение на взаимоотношенията с тази жена, аз изпълних една своя мечта. Работейки в бизнесът с комуникационни услуги, така да го кажа, т.е. аз давам ноу-хау на своите клиенти, аз си казах, искам да стана автор. Но не какъв да е автор, а автор, който има някакви постижения. Защото всеки може да напише една книжка. Няма как да стана най-продаваният автор. Не мога да се боря с Вазов, с Елин Пелин, с големите майстори не мога да се боря. Затова моята ниша е маркетинг и продажби. Но в моята ниша мога да стана най-превежданият автор. И така, на една BNI среща при около 5-6 години, точно преди пандемично време, аз разбрах, че Тамара е учила в Италия и тя знае прекрасен италиански език. И казах, хей, Тамара, знаеш какво? Аз имам една книга на български език. Тамара, изправи се да те видят хората, за кой говоря. Да ти давам видимост. Нали така? Засях това семенце, и казвам, знаеш какво? Ти ще преведеш книгата и ще ходим до Италия, ще изкарваме колкото да си изкарваме времето там. Аз обожавам Италия. Знаете как е. Пица, паста, красота, удоволствие, джелато. Нали? Така. Обичам да изкарвам времето там. Така ден, така 2, така
3, така 5. И аз си говоря, поливам си това семенце, поливам си това семенце, поливам си това семенце, докато след, може би, 3-4 месеца, Тамара дойде и каза, знаеш ли, Жоро, една моя приятелка, която е литературен агент и е българка, тя живее в Италия от дълго време, да вземе да ви запознае, пък тя може да преведе твоята книга. И е речено сторено, една година след това, книгата От любов към продажите се появи на италиански език с заглавието Vendere Compassione. Речено сторено, дойде пандемията, за някой сватба, за други брадва, както се казва, мина това време. И нашият приятел, защото повече от вас го познават, Хавиер Вилярял, известен като Чави, ми се обажда един ден и ми казва, здрасти, Каврон, знаеш ли, бях на една среща в Мексико, онлайн, и там има един издател, който търси такива като теб, коучес, да им превежда книгите. Искаш ли да ви запозная? Речено сторено, по това време аз вече бях направил английското издание, пуснато в Амазон. И така Чави ни свърза с Алберто и една година по-късно се появи испанското издание. Та искам да ви кажа, че няма значение колко семена ние ще изхвърлиме в BNI общността. Важното е, че почвата на BNI общността е хубавата почва, плодородната почва, богата на минерали, витамини, там на други неща, които имат почвите, които позволяват, когато ние се грижим, когато поливаме, нашите идеологии да възникнат и да пораснат в едни хубави, здрави, стабилни растения, от което ние да берем своите плодове. И ако не вярвате това, просто се обърнете до човекът към вас и го попитайте за неговата история на успеха в BNI. И съм сигурен, че ще чуете точно това, което казвам аз. То няма да бъде със същите думи, но ще бъде в същия контекст. Чухме и Цецо преди малко, чухме и Добри, и всеки има своята история. С това искам да ви кажа, скъпи приятели, че ние в BNI всъщност не продаваме. Ние просто сме част от тази почва, които помагаме на другите да изпълнят това, което всъщност те искат. Благодаря ви за вниманието, успешен нетворкинг!